Та, вашата мала, сега как се казва тук? Горната мала. Чакаларова, горната мала. А има ли още по-нагоре? Няма. От тук ние сме последните. Няма това. Долната мала, горната мала. Малко интересно. Та мала приказва по-български. Да. Средната махала по-турски. От дол център на Орло пак български. Не знае турски пак. Да. Е, тук само... Как е станало така? Как е станало? Ама, знам ли как е станало това нещо. От преди си ние тук това, тук горната, мала горната, турско приказваме. После децата израста, оженен са, кой от долната мала зима и жена, кой от тук, от там се събираем са и почнам вече да това. Почнам да приказват български и това се остана тъйка. Друго. А на турски ще ми приказваш ли малко? Е, кана да ти приказвам ли ти? Е, вел за манда, дюйун насал яптанас. А, е, вел за ман дюйун насал яптанас. Ага. Е, вел за ман колай дюйун. Доулар чалыля, тютюрсун долу. И тъле. Какво значи тютюрсун долу? Фаташ ни музика, фаташ музика, топани, свирка и така, свирка, гарнати, тъй дето свири. Гарнати кво е? Гарнати дето така, свирката така ни... На свирта е ви ти гарнати? Я, yeah. Така. Ма какво представлява това? Като кавал нещо или как? Е, пак като кавал нещо. И на това му вихте гарнати? Топани. Гарнати, това. Да. Който иска, хванах тъпани, свиря, ето това. Който не иска, пак някакъв вечер дуета закарат и ай, тук натвъди нищо. Който е по-бедно, няма с какво. А някой няма... да го крадат, имаш ли? Да го краднат от търлата. Ах, мене му открадат. Ай, сой ли? Я. Я ми кажа как стана. А, отида ми уж на киркула на граждански брак и оттам да идваме вкъщи, а те кога са решили, какво са решили и там от пътят ме закарам, отида там на Копино нататък и така, така са ожени ми. Бубайко си не са ли фири да те гоня? А, те... Отървах се. Ама, какво ще се отърва? Те дойда да ме викат си дойде. Те аз не ми е удобно един път съм ушла, как да се върна. Да. То тогава имаше срам, не като сега. Виж какво правят сега. Одят, скитат, това нещо. А, тако е. А, ще ми кажеш нещо интересно? И кана, интересно, кана, чик да съм знала интересна работа. Кога е било това, това всичко се забравил. Той е вече акулът не като преди. Да. А, години тя га извърве, той е акулът ден по ден. Инак, инак стане. Айной БР как му вих сега и там? На баир се казва на турско дюдива. Как? Дюдива. Какво значи на... Дюдива, така името му са клали на страната дюдива. Там нагоре пак усо виси. Да. Нали бе? Да. Там нагоре бе. А я ми кажи едно време, като има там едно село Жерка. В Жерка приказвало ли се е на турски? А, Жерка не съм. Те са от нас колко по-далече. Не съм одел, ни нямам и ни родни, ни с тя. Не съм познавам ни с кого. Тук само в Чакаларово... Само в Чакаларово. Долната мала и горната. Сега и долната мала съм заборил ората. Кога сме одели? Да. Ти как викаш нея? Ниньо? Да. Значи, вместо баба викаш Ниньо. Да. А те искам от първо. От първо искам да вър... Баба. Викам, а не дейте баба, викайте Ниньо. И е по-удобно на мен. И така си свикнам децата. Да. И така. Така приказваме. Кажи сега, какво си работила цял живот? Цял живот тютюн. И съкати ме с това тютюн. Как се работи тютюн? Много трудно. Да. Трудно. Сега младите имели голям късмет. Тютюнът не искат го и те не работят. Кво да работят? Щом го не искат, щом го не купуват? Кво да ги правят децата? Фатя на друга работа, но тук на там. И ни пак, и да има сега тютюн, няма да можем да работим. Чакаме пенсия, някакъв лев да ни дадат. Да. С пенсията. И пенсията ни е пак 150 лева. Знаеш ли някоя стара помашка песен? Така да ми кажеш. А, помашка песен. Забравил съм, може да сме пели, ама кога е било това нещо? А турска, Абданан Башанда, чула ли си тази песен?
Арбан Бушинбе. Чула съм пият кадрили туфила това, ама не съм пяла тази песен. Да. И тук и работи. Някоя приказка за Настрадин Ходжа не знаеш? А, не си ли чула? Настрадин Ходжа, да ти кажем, ние Ходжа не сме видяли. Е, първо бяхме малки, докаране на Ходжа да научи и после не знам кой изплашен ли го, кой отиде избяга и ни така се останаме. От бабите, от майците, ако сме нещо чули по такива работи, запомнили сме някъде. Някъд довичка и някъде. Жими една дова. Ама тя на арабски ли са довице? А то да. Популярни думка и сме ме на това. Да. И кара да пеем околивала и хата Аллаху самет лемли и ти велеми влет. Велеме и кюли кюфен и хат. Това майка научава. Това на арабски ли? На турски. Можеш ли да го приведеш? А, няма да го. Само го казваш без да. Да, както майка научила и така. И други. Я ми кажи, тук как си, отивам на реката или отивам на рекана? Или на не, отивам на реката. Да, на рекана няма. Не, няма. На рекана няма. Рекана там на Родопското, там Смолинска страна. Да. Златоградска. Как се прави сирене? Сирене. Сиренето, който има овце, правят сирене, те. Ние нямаме овце, нямаме това какво да правим ни сирене, готово одиме на магазинът, купуваме и едеме. А Ивани, какви си гледала? Крави гледала ли? Баща ми е гледала, там бяхме на един Балкан. Живяваме колко до 18 години, там съм седял. Да. А това Балкан, баща ми е овци имеше, кози имеше, крави, волове. Всичко. И 18 години стана, ожени са и те остана там на Балкан да гледат няколко години, гледам и те са върнани тук в село. И така беше. А да имеше много пари, шън ли да гледаш овци? Нямам. Откъде ще има пари? Откъде ще има пари? Нито тютюн работи, на тези стари нашите майци не са работили тютюн. Само една царвица сият, имаше една, две ниви така. Посеят го царвица и цял ден оди татко нагоре бащата, фирите и крави, овцете гледа, вечерта ги докарва, майка си е по кощи с децата, тогава имаше много деца, 5, 6, 7. Аби ох си на овсянка по-удобно вътре, ама тук трудно ти е и тебе да се изправ. Не бе, на мен аз искам на слънце да съм даже, ама... Яла ти на слънце, що ми искаш слънце? Айде. Кажи ми това на врата ти, как ме тук, банджуци ли бунджуци? Бунджуци. Ние викаме бунджуци, те пак сега младите викат гера, да? Да. Е, я не си гледам старите години, ама децата дадвам ми го и не ми е удобно подарък. Викам, айде да го носим, нищо не ми пречи. Ами едно време, като нямаше чешми, откъде взимахте вода? От реката, Улу. Изкутил съм три деца от реката. Да. Взимам едно дърво. Ние викаме на него бакрач. И едното кофа клавам го преш, едното отзад. И вземам на рамото, оттам идвам тук и плени, нямаше нито памперци, нито нищо. Плени да переш, децата да готвиш, все от реката свършили са, айде пак взимаш дървото, тук надолу слизаш реката и тук близи. И тук горе имаше една чешмичка и това. И сега лесно, сега всякъде и градината, колко две чешми, и тук и частно чешме, вътре пак друга чешме, води всичко, всякъде, много. А и това там, как му викате, муштурак ли е, какво е? Туалетно, не си викаме то. А едно време напреш, как му викате? Напреш муштрак, айде идеме на муштракът. Да. Има кукушарник, айде кукушарник. И кукушарникът, пак кокошките там лежат, там е пак кукушарник. И това е. И тук накрият на Балканът, няма кой да навиди, така ми долу горе, какво да прави. Така ти? Да. Демек, бута ти? Ти викам, върви ми, малко по малко, колко имаме живот още. Няколко ден или някакъв месец ли, нашият живот отиде вече. Е, доволна ли си от живота? Кога беше най-убаво? Кана да ти кажем, кога беше много хубаво, когато кутишен децата на едно хубаво беше тогава, нямаш ни хора, нямаш нищо. Сега изкутиме ги, ожениме ги, сега проблемите повече станат. Я имам три,
две пети, шест внучки, две внучки, а четири, колко ма? Четири. Четири внучки, един внук. Едното там долу, тединка долу му са къщите, другото ще вдара тук от сам. Едното е на Австралия сега, колко години, 17-19 години. На дъщеря ти мъжа, на теб какъв ти се пада? На я няма дъщеря. Ами ако имаш дъщеря, не нямаш какъв ти е? Я, зети. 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 Нямам дъщери, няма. Ако беше имало едно дъщеричко, обо беше имам. Нямаме дъщери. Ще отиваме на друго място. С мене свърши. И това. Хубаво. Живо и здраво да се.